Честит празник, възлюбени в Господа, братя и сестри. В днешния ден честваме Успението на Святата и праведна Анна, майката на Пресвятата наша Владичица Богородица и Пресна Дева Мария. Нейната памет настана и честваме няколко пъти в годината. Отбелязваме на 9 декември като зачатие на Стана. Не, че е зачената Света Анна, Света Богородица е била зачената и тогава, което се до някъде като Богородичен празник. На 9 септември, в деня след, като отбелязваме рождения ден на Света Богородица, отбелязвам паметта на двамата династии, светите и праведни богоци Йоаким и Анна, нейните родители. И отбелязваме още веднъж паметта на Света праведна Анна в днешния ден, когато е Успението й, което е собствено нейният личен празник. Доколкото на всички свети празнуваме дена на напускането на този свят, на тяхното успение. Отбелязваме мъченическа смърт или по какъвто начин да се е случило, но увенчаването на тяхната праведност. С това, че са останали такива до края на живота си. И понякога може да се замисли човек, защо отбелязваме паметта на Стана по такъв начин. В смисъл, че на 9 декември отбелязваме зачатието на Света Богородица, да го отбелязваме като че е заченала Света Анна, въпреки че те е зачената и от двамата, от светите праведни Йоаким и Анна, а не само от Анна. А в деня след раждането на Света Богородица отбелязваме паметта на двамата родители, на свети Йоаким и Анна, въпреки че е родила само Анна, пък в този случай. И днес още веднъж отбелязваме Успението й, а не отбелязваме Успението на светия праведен Йоаким. И така, като започне човек да мисли в една такава посока, може да отиде в заблуда. В ерес може да отиде даже. Което го виждаме в римокатолицизма, че го има, за съжаление. Там един от догматите, които се изповядват, е за непорочното зачатие на Света Богородица. Че както сам Господ Исус Христос е бил заченат непорочно в утробата на Светата Дева, но по такъв начин и заченалата го била зачената по подобен начин, непорочно. И човек така, като почне да ги гледа тия празници, може да реши, че това да е причината. Че Света Богородица така непорочна някакси да е била зачената в Света Анна. И затова толкова повече се отбелязва така нейната памет. А с Йоаким така някакси остава като че ли пренебрегнат. Но това е ерес, което няма никакво основание в преданието. По тая логика трябва да предполагаме, че и Светата и праведна Анна може би е била зачената непорочна и така назад, кой знае докъде може да стигне. Това е като почне човек много да умува и да високоумства и може да отиде в заблуда, като се опитва логически да се обясни нещата. Но ние следваме преданието на църквата. Ако отбелязваме 9 декември зачатието на Света Анна и фокуса е в нея повече, както чухме от самото житие, тя самата смятала, че причината за тяхното бездействие се намира в нея. Че е била тя неплодна и че Бог е извършил чудо. Ние това отбелязваме, чудото, че Бог е отворил утробата на Светата и праведна Анна на 9 декември, нейното зачеване. И очевидно, че честваме паметта на двамата, като на родителя на Света Богородица, което много ясно се вижда в деня след 8 септември, след рождения ден на Света Богородица, и на двамата отбелязваме паметта. И винаги така и отбелязваме тяхната памет.
Дори на иконите така се рисуват пред царските врати в Йерусалим, там където са срещнали след като били възвестени чрез ангелското явяване и двамата. И стана отишла в Йерусалим, там където бил сти праведен Йоаким, който поискал да принесе жертва, обаче не била приета неговата жертва с твърдението, че той щом е безспорен, значи, че и грешник и няма право да пренася жертви, което го довело до съкрушение и до още по-силна молитва. Но което довело до също такава силна молитва и стата е праведна Ана. И на която било възвестено да отиде в Йерусалим на Йоаким, за да се утеши, да отиде при царските врати в Йерусалим и там намерил жена си, стата е праведна Ана. И в техните старини е била зачената Света Богородица. Действително като чудо, но не по непорочния начин, по който е заченат Христос. Зачената е била Света Богородица, обаче в старините на двамата си родители по безстрастен начин, понеже те вече не са били това, което са хората в юношеството, а са били праведници и двамата. И това е съвсем различно вече, плода е друг, когато се случи такова нещо. И го виждаме така в лицето на Света Богородица с нейната чистота, с нейната способност да съзерцава Бога, да има оная чистота, която е необходима за съзречение в нея, самия Господ Исус Христос. И двамата ги почитаме и въпреки, че днес отбелязваме успението на Светата и праведна Ана, понеже тя е надживяла своя съпруг и така в преданието е останало нещо, което да даде основание да се отбелязва нейното успение на тая дата. Но ние дори в днешното богослужение непрекъснато и двамата ги споменаваме като такива, които са правци. То самия Господ Исус Христос е внук на тях двамата. Той им е пряк роднина по кръвна линия. И като такива ние ги почитаме. Не само Ана, и с тия праведен Йоаким почитаме и ги възпяваме и се обръщаме към тях на всяко богослужение. На всяко богослужение в отпуста, а дори в литийните молитви винаги те са заедно и заедно ги призоваваме като такива, които са близо до Господа и предстоят за нас. От друга страна, това, което чухме в днешното литургийно Евангелие, когато Света Богородица и неговите брати по път, синовете на Йосиф Обручник, отшли при Христа и не може ли да стигнат до Него. И тогава ти, които били до Христа, му казали, ето майките и братите са тук. А той казва, моя майка и мои брати са тия, които слушат Словото Божие и го изпълняват. И в такъв смисъл, ако ние изпълняваме Словото Божие, ние сме като братя, като сродни на Христа, още повече сме кръстени в Неговата смърт, че се пречистяваме с Неговото пресвято тяло и пречистата му кръв. И ние сме сродни на Него. Даже и по плът сме сродни, понеже ставаме се телесни, когато се пречистим. И той така ни нарича, да на апостолите казва вече, не ви наричам слуги, а ви наричам братя. И в такъв смисъл, както Света Богородица е наша майка, но и Светата и праведна Ана е нещо като наша прамайка, с която сме свързани не само по дух, но в известен смисъл и по кръв дори, че сме сродни на нея. И така да даде Господ такива да сме действително. Света Богородица многократно се явявала на сти Серафим Саровски, на сти Сергий Радонежки и казва, ето, тия са от нашия род. Да даде Господ и ние да сме от този род.
да сме сродни и на Господа, на Света Богородица, на светите праведни богоотци, Йоаким и Ана, да сме като тия, които слушат Словото Божие и го изпълняват, така че в Царството Небесно, във вечността, да сме там, където са те. Така Божието благословение, великата му милост по молитвите на света Ана, на свети праведни богоотци, Йоаким и Ана, на тия, чрез които се яви Светата Дева и после сам Господ Исус Христос и стана възможно ние да сме християни и да имаме възможност да влезем в Царството, да бъде Божието благословение и великата милост върху всички нас. И честит празник на всички Ани. Днешният ден е точно техния празник в най-голяма степен. Бог да благослови, честит празник.